И аз гледам, има пушка отзаде. Има. Аз мога да с него да стигна. Мен в 16 ми е неудобно. Айде, отивам си да пушка. Е! Клипче ли правиш? Да, бе! Да мога да се фаля от дома. Кая на жената. Да си мисли само, мога да кажа само да погажата. Ама тук пречи горе. Я, отивай. Колко ще съм си играла? Имам поне 3 пъти са тъпнал чупя и един път в главата. И аз почвам да ставкам как ще рая. И аз. Всеки иска да ме уби. Помни един път беше там отгоре качи на това, отгоре на базата и само прави. Аз си изгъл Викам, кой има удар откъде? Айде, обичам, ай, скоро. Вчера имах направо моменти пред на сервис, само да им претопища на плечо. Отгоре на някакви милиметри. Най-голям етап беше вчера долу. Ма той как клиент си направо дило праси. Няма бивни обаче. Добре, ти домашно праси такова виждава ли си? Не. Добре, на село съм виждал там. Бяха роза. Може да е кръстовска суранка там нещо. Има нещо, някакъв странен. Те заради жилайте се. Давай. Давай, да ги събудим. Тъс ли им беше колибата? О, завалеките. Чок селям. Алло. Йонко. Йонко. А, то отворено е. Лай. Ей, узди са стреляли. Знаех сега, че не са прибим тесто. Тук празно е. Не може да е празно. Да, не може, ама е. Оле, гледай го тоса. Тук има ли човек? Има. Где го Йонко е? Ти какво се подаваш от там? Няма го е. На плажа е отишъл. Ай на плажа, момчета. Какво му е? Колко? 9? Али с... 15, да видя торта как спите. Мале, то сме посреща с пиштола леглото. Ай, ние сме на плажа. Йонко се е измъкнал. Не съм го видял. Добре, може да направите клипче. Точно той прави. Натъпка ли го? Ай, Йонко, ти си главния. Добре, духаш 2-3 пъти. Ядох ни, че аз съм пил ракия. Трапецата, че ще не пръсне на купоне един двама да Пазете се на страница. Какво се стреля, къде ти кара качанката? Айде, Йонко, по дървото, ето дърво. Чакай да обцелите мене. Все пак се дръбнете, защото не се знае нищо, нали? Само той се стреля. Това е. Двете мрежи, семейки мафия бута. Да преберем нещата от базата на нашата.
Няколко доброволеца с нас да помогнат. Айде. Не, гуми. А? Внимайте. Ви е харесало. Никой не ще прави. Поне позирате малко, като притъсващи. А? Да вас снимам, ако искате аз. Съберете да вас снимам. Дайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чуете, бе? Не може да се чуе, хора. Аз не да чувам изобщо. Само шум чувам. Но то трябва да чуе, бе. Я, гори ми. Сега те чувам. Айде, бе. Аз казвам, че не правих в контакта. 1, 2, 3, 4. Много добре. Казал чудесно. Да, здравей. Само за него се намери винта, бе. Къде?